Утре облачността над страната ще е незначително до разкъсана, след хладне по-значително над източните и планинските райони, където на отделни места ще превали слаб краткотраен дъжд, а над 2000 метра от сняг. Видимостта ще бъде добра. Вятърът ще от запад-северозапад, умерен, след хладне до силен и поривист. Минималните температури ще са между 11 и 6 градуса. Минималните температури ще са между 6 и 11 градуса, а максималните между 17 и 22 градуса. Ето какво ще е времето в районите на действие на българските военни контингенти зад граница. В Сараево се очакват минимални температури от 5 градуса и максимални от 19 градуса. В Баня Лука термометрите ще показват между 8 и 19 градуса, а в Призрен между 11 и 23 градуса.